Marcello, complimenti per questa vittoria contro la Svezia. Поздравления, Марчело, за тази победа срещу Швеция. Колко сте доволен Sono от... stato contento di gara 1, molto meno di gara 2 e oggi c'è stata una bella reazione. Много бях доволен от първия матч, не толкова от втория, но днес съм изключително доволен. Доста от ситуациите ги оставяме като точки за другия отбор. Сега ви очаква дълго пътуване към Южна Америка. Колко сте доволен от тази гледна точка на подготовката? Имаме нужда от все още време. Трябва да го използваме това пътуване за опит. През първия турнир имаме много силни отбори, срещу които ще се изправим. Но най-вече трябва да използваме турнира за подобряване на нашето ниво. Борислава Сайкова днес игра много добре. Това ли е целта, да се играе много добре из центровете, или това е малка част от вашата стратегия? Смятам, че това е отбор с много добри центрове и трябва да ги използваме колкото можем повече. Ако успеем да имаме добро посрещане, това ще ни помогне да отиграваме и в другите ситуации. Quanto sarà utile anche preparare un torneo come VNL con partite contro un'altra squadra che non fa questo torneo? Ще имате възможност да играете с Аржентина. До каква степен това ще помогне? Ma non importa tanto l'avversario, in questo momento il focus è su di noi, non sui nostri avversari. 3 giorni prima ha detto che servirà tanta pazienza con questa squadra, ma è un po' più ottimista per quanto riguarda l'obiettivo numero 1 rimanere nella VNL. Основната цел да останем в VNL. Не съм оптимист, защото аз не съм човек, който има много голямо търпение, но се надявам да успеем.